Сега е моят ред за прекосяване на реката. Добро утро от Ланг Намта. Днес съм се запътил към място, което се казва Нанг Хю. Знам, че тия места абсолютно никой няма как да ги запомни, но все пак ги казвам, за да ги помня после аз. Там са около 220 км, обаче пътните условия са доста зле, така че тези 220 км се пътуват за около 8-9 часа и ще видя дали ще успея да стигна до там днес изобщо или трябва да разделя пътя на две. Дойдох да заредя и това, което имат на бензиностанцията е само дизел и бензин, който е регулър, така че мисля, че 91 или нещо от този сорт. Би трябвало да е достатъчно за хондичката. Сабади! Фул! Сабадие, здрасти на лао език. Цената е малко повече от $1 за литър. Тук с невъоръжено око може да забележи колко е лош пътя. Има гигантски ями. Другият проблем е, че освен че пътищата са толкова зле, има страшно много камиони, които дигат много прах и поради тази причина, колкото и да ми е топло, се старая да карам с пуснат визиор, защото иначе цялата прах отива в очите ми, в лицето ми, което не е приятно. Трябва да хапна в крайпътен китайски ресторант, обаче вече съжалявам за решението си, защото всичко изглежда доста мизерно. Това изглежда доста застояло. И аз вече съжалявам, че си поръчах. Ще видим каква изненада ще ми донесат. Като цяло общото правило е, че не трябва да сядаш на места, където няма хора, които я ядат. Защото това е доста добър индикатор, че всъщност мястото е добро. Поне това, което съм научил до момента от пътуването. Така че нека да видим каква ще бъде изненадата. Току-що ми донесоха храната. Честно казвам, не изглежда чак толкова зле.
Това е свинско с ориз и така нататък. Въпросът е, че предполагам утре ще се разбере дали това беше добро решение или не. Що пристигнах в Нон Кяо и гледките тук изглеждат последният начин. Наистина си заслужава определено. И също така това, което забелязваме, че тук има много европейски туристи. За първи път виждам толкова. И също така съм тръгнал да пътувам. И е доста голям контраст в сравнение с останалата част от Лаос и това, което съм видял в момента от страната. Но предполагам, че това, което ги привлича, всъщност са точно тези гледки, които наподобяват популярните места в Югоизточна Азия. И също така има доста развлекателни дейности, като човек може да се наеме каяк, за да кара по реката и така нататък. Това, което трябва да направя сега е трябва да си намеря място за нощуване. Всъщност бяха ми препоръчали, това място е там, но доколкото разбирам в момента всичко е заето, така че трябва да измисля някаква алтернатива. А в други ден, това, което смятам да направя е да изкача онзи връх ето там, или за изгрев, или за залез. 250. Can I see the room? Can I see the room? Намерихме място за настаняване и в ето тук. Доста приятна местенце. Ето как изглежда стаята ми. И най-вече имам климатик, което си е доста полезно по тези ширини. Като цяло днешният ден беше доста изморителен и причината е, че 200 км тук в Лаос не са като 200 км в Китай. Имаше страшно много завой, но това е едно на ръка. По-голям проблем е, че всъщност пътните условия са много зле. Има страшно много пясък във всеки един завой, дупки, деца, които карат мотори и така нататък, така че трябва да се отварям очите на 4. Днес съм се настроил планинарски и отивам да се пробвам да изкача един от върховете тук покрай Нан Хяо, защото от тях се предполага, че би трябвало да има доста красива панорама над залеза. В момента е 2,5, а залеза тук е 5,5, така че би трябвало за около 2 часа се кача. Ето там горе. Другият аспект на цялото нещо е, че от не знам колко месеца не съм се движил особено много физически и утре определено ще е интересно. Почти съм сигурен, че имам мускулна треска. Не е добра идея да се разхождам някъде извън маркираната територия, защото както пише тук, има неизбухнали бомби в района. И като цяло това е един от най-бомбардираните райони в Лаос. Всъщност, това, което е интересно, че Лаос като цяло е една от най-бомбардираните държави. Има страшно много експлозиви, които все още не са избухнали и всяка година много хора загиват заради това. Така че се стремя да се придържам към основните маршрути, както пеша, така и с мотора, за да няма изненади.
Камерата не може да покаже добре ъгъла и колко е стръмно тук. Обаче тук има дори въже, което са оставили, за да може хората да го използват да се качат нагоре. И пътеката продължава някъде натам. Но си е стръмичко. Я започна да се потия сериозно. Предполагам, че 7 месеца липса на кой знае каква физическа активност оказват влияние. Но естествено няма да се дам. Продължавам напред. Така да става. Все по-стръмна и по-стръмна. Също така има и доста комари, което е нормално за тази част на света. Но да, имам още половината път, така че продължавам нагоре. След около час катерене. В момента е 3,5. Най-накрая стигна горе. Нека да видим каква ще е гледката тук. Вау! Добро утро от Нанг-Хел. Сега се приготвям за да тръгна към едни села, които се намират в близост, като се предполага, че там има по-скоро етнически племена, затова ще бъде интересно да ги разгледам. Само че пътя до там е доста лош, с много пресичания на реки и като цяло по-сериозен офроуд. И поради тази причина съм махнал целият багаж на мотора, за да стане възможно най-лек. Така че в момента няма абсолютно никакви дисаги. Това е мотора на Андрес от Испания и Ясин от Белгия, с които бяхме в Китай, защото те също дойдоха тук с мен в Нанг-Хел. Така че днес ще караме заедно и се очертава да бъде забавен ден. Ето тук Андрес мисли да кара като местните, без тениска и по... Ready like a local. без тениска и по чехли. И те също махат багажите, за да са по-леки моторите. Обаче не ме харесат особено, защото им казах да се срещнем сутринта в 8 часа и май, че още им се спи. Yasin, what are you thinking about getting up so early? Oh man, fuck you. We don't travel around the world for waking up early, you know? Добре, потегляме.
Много е красиво с тези планини, които се засяват над облаците. В някакъв момент трябва да пресечем реката някъде по-надолу по пътя, така че ще видим кога ще е точно това. Guys, I think we need to cross this river at some point. Yeah. What? Yeah. Oh, shit. You want to go float? Off-road? No, in the water. Fun. No, on water, you know? Come on, it's only 2 meters deep. Hello. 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 Андрес нещо се мучи, така че стигнахме до момент с прекосяване на река. Ето тук. Не изглежда като да е толкова дълбоко, така че... мен! Ето го Едвин. Hey man. Hey man, How are you? thank you for the rescue. Yeah. Rescue party, yeah? I was like, how did I get over this stupid river? And think how I'm supposed to get back. He went exactly at the deepest part. Hey man, thank you for the rescue. Thank you for the rescue. You can start from there? You come here first? Yeah. I walk. I show you the way. The shallow one. Okay. Yeah, I step by step. Hello. Hey man, thank you for the rescue. Сега е ред за прекосяване на реката. Ето на Андрес. В момента е отвратително жега. Мисля, че най-доброто облекло има Едвин в момента с тениската с късите гащи. Аз направо завирам в момента. The good part was deep. Yeah.
в Банна. Така се казва селото, в което първоначално искахме да стигнем днес. Доста малко село и може да се каже, че това е главната улица тук. В общи линии живота в това село е доста спокоен и това, което занимават хората е да правят тези традиционни килими или дрехи. Са красиви. Върнахме се обратно от днешното каране и моторите са абсолютно покрити с прах. Както и дрехите ни. Така че помислям варианта направо да вляза с дрехите по душа, така ще е най-добре. Иначе днес карането беше страхотно, може би едно от най-забавните карания от Монголия насам. Така че наистина беше забавно. И всички са уморени, обаче забавлявахме. Really good day today.